Ахой! Аз съм вашия капитан най-накрая. Дидори. И както виждате, в момента сме в Evilcraft епизод 7. Както виждате, приятели, малко света около мен е променен. Това е моят пистолет. Наречен Cupid's Bow. Мисля, че трябва да го прикъсна. Cupid's Gun. И да, в момента съм с ресурс пак, в който аз... Не, мой приятел по-точно, замени стримо ABG, замени Стив скина с моя скин, така че ще мога да се виждам вече като моето скинче. Но има един недостатък. Всички други Стивове ще бъдат пирати като мен. Така че, когато срещаме рандом хора, ще са облечени като мен. И каре, това не пречи. Също така, други промени по ресурс пака, виждате, това зомби има за братка, което е доста готино. Криперит също има за братка. Луната е супер красива, слънцето също, и също фазите на луната се виждат. В момента е среднолуния, не знам как се казва. Тревата се мърда. Доста е интересно. В смисъл, малко е, но пак е окей. Виждате това, са доста готини. Кефи ме, кефи ме. Пишете в коментарите дали ви харесва, между другото. Лъка ми е сменен на пистолет. Много ме кефи. И общо взето това са промените. Има промени... И по слънцето, слънцето е супер яко. Променя по крипъра. Той е... да, крипъра е така си за братка. Още взето пиратска така. Ланшот на го. Също така разбрах, че и калдрона е променен. Но не знам дали имам толкова айрон да си го направя. Мисля, че нямам. Мисля, че нямам толкова айрон да си направя калдрона. И с малко ще събрах, ще направя. Вау, 22 diamond block ли имам? Кога ги събрах? И ще ходя аз първо с спидмамям, ето там виждате бикана ми. След това ще се завършвам най-накрая там, или поне ще завърша навсякъде стените. Този път няма да ви показвам на камера, понеже сигурно ви писна, гледайте как ги строят тези глупи стени. А вече като почваме да правим детайлите, ще се видим, приятели. Аха, искам да ми кажете, преди да е такова, дали ви е харесал, дали ви хареса този мод пак, малките промени в него, ще има още малко промени по-нататък, но малко по-малко. Днес на нова кеф, вижте дървото как изглежда някакво на шубраци. Доста приятно. Дарете по един лайк, ако ви харесва мод пака, а след това ще се видим след малко. И приятели, вече съм почти завършил стените, тавана и всичко останало, в смисъл стените, тавана и пода. Така не само тавана ми остана общо взето, тук ще има стъкла, много приятно съм го измислил. Имах един кратък сегмент, който исках да ви пусна от отварянето на магазина на Зайо, Анджето и Кроу, които те са нарекли Зак, който е магазин за дърво, но лага е на ниво, както виждате. Но записа, който бях направил, нещо много магически неазвук, така че нещо бях предсакал, мисля, че бяхме в TeamSpeak и затова имаш някакъв проблем. И няма да ви го видите, ще видите нещо друго, така че така или иначе. А сега ще се видим, когато сложа тавана и после може би заедно ще правим стъклото от тази страна. Искам да завърша и тук, ще има нещо като въртичка, стълбички нагоре, както обикновено. Тук трябва да, отвънка някъде съм правил, е така, трябва да го нахвърля тук с, да направя планината по лигата. А тук има дупки други, например ето тази дупка, ето тук, също ще е прозорец и ще изглежда много яко. От тук от нас ще се вижда другата страна и ще има прозорци, ще е някакво, мисля, супер яко. Иначе там отгоре ще правя, е тук също, а не, тук може, да, и тук може да сложа прозорче. Виждате как е някакси до тук стига и мисля, че по тези прозорче ще бъде доста интересно да се вижда през тях, особено отвътре, отвънка. После ще почнем да правим най-вероятно и самите стаи тук, да докараме виледжери, да направим тук главния бар. Тук ще е главния бар, нали, така вуд. Трябва да направя да докарам виледжери тук и да ги заклеша така, че зомбите да не могат да ги убият. Но искам така да ги направя, че да могат да обикалят самия бар и да са катистински продавачи и да не могат да излязат де. Друго за този епизод, мисля да отида и да си спидмайва малко с бикън. И може би съвсем скоро ще почнем да правим следното. И то е да си правим нашия недър. Уу! Зайко байко беге! Ко правиш, барат? Как е хавата мой? Искам да си направя портал, не портал, път до спауна с такова, с релси. Но искам да е красив.
ще бъде най-вероятно целия изграден от глина, ще е фюристически такъв, няма да е олдскул нещо дървено-мървено, а ще е клей с оцветени прозорци и ще е доста приятно, ще е някакси формички, деца дойдат прозорци-мразорци и ще стига чак до спаун. Сигурно тук на тази пресечка ще се включи преслав от него и ще има ръчка за на къде да се ходи. Зайоне! Уцеля! Падна долу. В момента е много лаго, има много хора онлайн и затова ще се върна да строя там, където бях, да завърша тавана, понеже няколко години не съм играл. Давах си малко почивка от Minecraft, по-скоро бях заед твърде много. И главно като имах малко свободно време играх Hearthstone, понеже оправям тук документи за преселението ми в България. И съм доста заед. И като цяло мислех си и тук да е ход, но не, няма да е ход. Тук ще има само един ход. Ето тук ще е хода, къде ще се влиза. От вънкашната царство, тук ще са келвите, които и тях трябва да почне направим. Имам много да строя, много да играя, но нямам нужното време, затова доста бавно стават нещата. Сега поне ще гледаме да завършим вътрешната част на кръчмата. А после ще видим какво ще правим. Тинг. Така. Няма да ви показвам този път спид, как се строи, така че. Може последващия епизод да ви пусна пак такъв кратък сегмент. Искам да ми кажете дали ресурс пака ви е харесвал. В смисъл, да ми виждате скина за сега, докато сме офлайн мод, скоро ще станем онлайн. Аз съм си вече на мик. Също така, абсолютно всички други като тия навестящи са като мен, освен женските скинове, но какво направим? Мисля, че се повтарям вече, така че ще се видим след малко. И приятели, в момента правя това, което казах, копам шибаните ресурси, понеже ми трябва айрон, нямам никакъв айрон. И искам да се енчантна малко нови неща, понеже онзи ден стримах и на стрима умрях много брутално, понеже бях АФК и ме прибе едно зомби и по момента ми неща фъркнаха, другата пълна се щупиха. После сервера ролбакна и ми изчезнаха още път нещата и като цяло трябва да си ги поправя някои работи, ги поправих, това няма дори енчант. Но ще ги оправим и мисля да малко да възаведа на адвенчър. А после да довършим вече, както казах, кръчмичката. А сега аз малко събирам тук ресурси, нали? Главно идвам за желязо. Да се направя анвил, защото нямам дори за анвил. И адвенчъра ще е следния, ще отидем малко да потърсим някой темпъл. Ако случайно намерим, може би ще го рейднем в този епизод, ако не, ще го рейднем в следващия. Но около мен насякъде са океани, така че аз лично много искам да намеря темпъл, до сега не съм рейдвал и най-вероятно това ще направя. В един стрим се пробвах да потърся, но тогава бях много разконцентриран и нищо не успях да намеря, а сега ще се подготвя с... Вау, бог е напълно щупен. Ще се подготвя с най-движен полшени и всякакви други манейки за по-лесно намеряне на темпъл. Сигурен съм, че поне един ще намерим. И приятели мои, подготвям се за пътешествието, което сега аз ще поема в околността, за да потърся малко... темпали или поне един. Взял съм си няколко полшени за подводно гледане, малко лодки, сървъра крашва постоянно, така че много е вероятно. Така, много е вероятно. Вау. Много е вероятно да не направя никакъв експлорейшн, както виждате, но ще видим. Ако намеря нещо интересно, ще се включим. Ако намеря нещо, някой байомче ало. А до тогава само ще търся аз. Ха-ха. Виждам вече едно малко островче, което аз трябва да заобиколя, понеже не искам да се бусна в него. Добре, поне успява да завия лодката. В момента сме в какъв байом? Ocean, трябва да има тук Ocean. Преден път другата страна търсих, така че... То се вижда между другото. Те даже underwater portion май няма да са ми нужни. Много искам да се намеря. Ох, тук какво има пък? Ще на някаква зареждай. Вау. Какво се случи, бе? Някакви странни работи. Сега ще погледна за момент само да видя. Под водата как се... Вау, да бе, ето как бе, то не ми трябва. А, така е супер яко. Ето защо съм е. Ами така ще търся, приятели. И дано да намеря нещо. В смисъл, ще е доста скучно за вас, ако целият епизод само... обикалям с моят кораб, който е най-якия кораб на света. Това е бялата перла, която много е вероятно скоро да се блъсне и да гръмне скоро. У, почва вечерта. Много ме кеф този ресурс пак просто. Много ме кеф. Мик.
То така се вижда много яко. Е, как ме върна... Много неприятно. Този сервер е направо ужас. Защо? Защо така лагва? Само може да видите по луната да разберете как лагва. Вижте как се връща назад. Динг. Вижте ли? Динг. По това може да разберете колко лагва в момента сервера. Надявам се скоро да го оправим, но... Не знам. О, трябваше още. Не, 24 минути имам... Изпих си почна за... Какво? О, не, не, не. Малко по-късно ще се върна да експорирам, понеже видяхте какво стана току-що. Доста, доста неприятно. Подводата, ако се цембурна, дали се вижда? Супер, ако се вижда. Толкова ли много искам? Един темпъл само да се намеря. Един единствен темпъл. Подводен да го редна, да му взема спонжовете. И така. А между другото на единия стрим, когато стримах онзи ден, бях джукбокс. Ха-ха! И хората идваха и ми даваха... Някой търсеше sunflower-и, ще му ги дам. Creeper-и. Ще ми sunflower ще дам. Някой търс... бях джукбокс, нали? Да ви разкажа, но преди да спра със сегментчето. И хората идваха и ми даваха типове, за да им пускам... Вау, това какво е лювало така? Ще така става. Да им пускам музика. И ми даваха доста спонжа. Имам към 11 спонжа, което е супер добре за мен. Понеже няма абсолютно никакви. Но ако се намеря сега темпъл, също ще намеря доста спонжове там, така че ще си видим след малко, ако случайно намеря нещо интересно или намеря темпъл. И приятели, тъмън бях готов да се откажа, да се откажа от моето търсене с последния пошън и моите очи съзряха. Ето това! Ха-ха! Намерихме подворен темпъл най-накрая и се надявам никой друг да не го е намерил. Уау, това изглежда много яко. Това изглежда много, много яко. И сега, приятели, аз ще си го маркирам, че това е моят темпъл. Да съобщя, че съм намерял, защото знае, че търсят супер много време. Ей, смисъл, няма да идвам сега. Сега тук трябва да си го маркирам, че е моят темпъл. Ако имам, разбира се, нужните материали, за да го направя. И сигурно ще се върне малко по-късно и ще го рейднем. Никога не съм рейдвал темпъл. Мисля, че ще е интересно. Ще си вземем едно легло, ще го поставим ето тук. Чайте сега да си направим... Е, сега ще се върнем. И така, сега ще го маркираме темпълчето, да се знае, че е нашето. Да подготвим кофета, ако трябва да дишаме. Така че... Така се диша, между другото, за тези, които не знаят, имате кофе в ръката, поставяте и само си вхуйте. И си дишате. Безкрайно. Трябва да внимавам само те да не ме погнат. Малко ме е страх. Ще ги забравяйте тук. Темпъл на Дидо. Една табела тук. Темпъл на Дидо. Ако имам грешки, не ми пука, нямам време да ги оправям. Три табели мисля, че ще стигнат, понеже тези ако ме погнат и най-вероятно ще ме убият. Темпъл на Дидо. И сега ще се върнем до базата, се направим пошани. Аз да се снима. 1740 на 4940. F2 точно така. Вау, ще е много яко приключението. До сега никога не съм такова. Ще отдавим бе. Добре, приятели, намерихме за това, за което бях тръгнал. Ето вижте, сега трябва да си има до пода. За малко да се отдавим. Добре, малко е далеч темпъл, но ще се върнем да го рейднем. Няма начин. Понеже аз не съм рейдвал. И може би сега първо ще рейднем този темпъл, а после ще завърша... Ще ви покажа завършената част на... моята кръчма. Но ще видим. То не е завършената част, ами завършените стени. Абе ще видим за кое ще стане време. Може да има време само за този темпъл. Какво да направим? Какво такова, приятели? Ще се видим с малко. Сега последната ми глина е тази, която имам в мен. Там няма да ми стигне за тавана, най-вероятно ще находя за още глина, така че... О, сега и прозорците искам да се направя, най-вероятно ще са бели. Чакайте да видим, ще поставим и малко прозорци. Аха, да видим как ще изглежда. Нямам и пясък за прозорци. А, тя нямат забратки. Трябва да кажа да направят забратки на зомби-вилджерите. Така, ще видите горе-долу
поработих още малко. Е, много бавно става, направо като не е на креатив. Един час ми отнема само да поставям някакви блокчета, които изглеждат супер лесно за поставяне. Тук ще стоим сега с такова и там ще стоим с такова. Тук вече поправих. Всичките стени са готови, само тавана остана малко да завършиш, колко е малко, може да ми стигнат боковете. Тук направих така полигат ход, ще е като... Не знам точно, но тук ще има нещо като... Това не умира, бе. Той ход ще е много интересен се. Нарочно съм го направил от над страна да е. Виждате как до тук стига. Горе ще има някакви слини, може би, които премигат, да привличат пиандурниците да идват да пият. Тук ще е затворена стаечка, както казах вече няколко пъти. А просто страшно бавно се поставя този таван. Не се шугувам. Направо ми писна вече да го поставя. Но няма начин, един път нека да го поставим. Сега не стигам. Един път като поставим, той е шибан таван. Другото вече е приятна работа. Общо взето сега няма да занимавам да ви покажам как се слава таван, понеже всички знаете, че работя от тая шибаната верна от може би четвъртия епизод, вече сме седми. Или пети епизод ли, трети епизод ли, кога беше, не помня, че и аз. Забравих. Искам да ходя на адвенчър за това. Първо ще видим тук, сега как ще поставим малко. О, не, е. Кога ще правя глупости аз? Така. О, тук има пещера, между другото. Да кажем, че колко ще е висок тук тавана, само да преценя. Да. Гледам насякъде да не може да се постави, като със скок да се постави, така да е симетричен таван на повечето места. Това сега в момента го слоих само за да ми е маркер. За да мога да построя тук малко таван. Общо взето е така. Не, това тук няма да е таван. Тук ще е много интересно как ще го направя. Ще трябва да щупя това. А, не, още насам ще дойде тавана, точно така. Ще го запълня после отгоре с някакви работи. Така или иначе. И да кажем... Нещо е такова. Искам да не е симетрично, искам да е криво, искам да е интересно. Понеже симетричните работи от този тип строене няма да се вързват много. Тук после ще запълваме така или иначе. Няма начин. Да кажем нещо ето е такова. Мой... Е, щупих си един прозорец, колкото няма прозорци. Да мои хората минават да гледат, да се чуят вай, какво ли става вътре. Те алкохолици пият, забавляват се. Искам и аз да вляза и някакви такива неща. Мисля, че добре ще се получи. Някакви такива работки. Тук само едно да сложим да речем. Не, няма да е едно, ще е грозно така се, но... Трябва да запълвам после, обаче, много неприятно. За първи път правя така къща вътре вградена в таван. Аз пък постройка вградена в планина. И може да изглежда, че е лесно, но аз мисля, че никак не е лесно, понеже... Чайте сега, тук са. Понеже самия екстериор трябва да е някакъв... Да е като истинска планина. Което няма да е никак лесно. Тук ще сложим лампи да свети. Може би тук част от тавана също ще е така прозорци. Искам да не е симетрично дело. Уп. Виждате как ми прескача мишката направо по дявам. Това ме някой път направи за мотиградка. Започне да се случва много често. Така искам тук... Така също сложим прозорец може би. Тук трябва да го запълним ли? Аз не знам. Дайте ми някакви идеи да кажете как ще стане по-добре. Те първо трябва да слагаме осветление. Но тук ще минава път, както казах, тук ще има... Така ще минава път. Той пясък най-вероятно няма да го има. И аз не знам. Той епизод мисля да е по-дълъг малко, понеже от една седмица не съм пускал епизоди, но главно не играех тази седмица, понеже играх Hearthstone, но още главно не играх, понеже сервера лагва мега много. И имам доста големи проблеми, не се играе. Така че затова има малко епизоди на Evocraft, но... Ще се реваншираме евентуално с по-дълго епизодче и нещо такова, да. Може би ето така, ако продължим да поставим по едно, да стучи така някакси. Нещо такова да речем. Е, много мраз. Толкова ми са бързи нещата, че... Не бе, е, свърши джама. Джама свърши, приятели, още 14 джам, но ще го сложим после. И общо взето е така, ще е тук. Отгоре като го затапя, няма да се вижда по този начин, може би е тук ще го щупя. Да, аз се направя тук ще го...
ще го направя с едно, че не е кеф. С едно, че не е кеф, тук ще има път и хората ще искат да видят какво се случва вътре. Е така, полегато, вградено, интересно. Не. Да. Не, да, не, да, няма значение. Те първо ще го дооформям тук. Тук ще минава също така пътя. Тук... Те няма се виждат, не се преснайте, ще го правим. Ще минава път, тук дървен ще е най-вероятно. Ще е като кей, който ще минава покрай целия, цялата таверна. И да виждат хората вътре какво се случва, да им е интересно. Уху. И от тук да речем малко по-нататък. Ще е входа вече, в който те могат да влязат. А я да видим от вътрешната страна как... Добре, уж осветих насякъде. Продължава да идват. Така. Да видим отвътре как се вижда с тези прозорци. Трябва да ги да се направи така, че отвътре да изглежда хубаво. Да, сега виждате, тук са твърде много прозорците. Ще ги оправя тези неща. А сега, приятели, отиваме на Adventure. Аз съм си събрал рокотир, с което ще рече Obsidian. И ще си направя Ender Chest-ове и през Ender ще минем да отидем за нашия темпъл да рейднем, а в следващия епизод вече това ще е завършено тук, в смисъл тавана, няма да има такива глупости, всичко ще е така, ще съм сложил стъкла от тази страна. А вие може да ми давате идеи как да го направя по-интересно все пак тук, ако някой има някаква интересна идея, но главно така ще е, в смисъл тук ще го поправя, да няма да вижте всякаква грозно, аз трябва първо да поработя оф камера, за да направя нещата както искам. Само тук, тинк. Ще има, както има в земята така лампи, ще има и в тавана лампи, например, ето и тук ще има лампи. Тук виждате как е интерсекшена с следващия таван, който е по-нисък. Тук и тук, ако сложим лампа, ще стане доста интересно, няма да е така грозно. И също имам голям проблем ето тук, не знам как ще го направя, но ще измисля как да изглежда интересно. А сега, приятели, аз ще се подготвя с полшени, вече съм почнал да брувингвам, да готвя, айде готвя да кажем. Тук трябва да съм готови с тренд полшените, да. Ще отида да се разтоваря от глупостите. И ще се видим, когато влизам точно за подводния темпо. Само бързо включване, подготвил съм с 4 стронгмена, 4 хилинга, 2 реджувенейшена, 2 флейма и 2 кацая. Мисля, че ще ми стигнат. Нямам underwater breathing полшени, но ще ползваме кофа и fish breathing 3, ха-ха. Най-вероятно ще объркам сега някои с тези координати, но това са си за мене, да се знам къде трябва да се направя портала. И да се взема запалка, много важно. Evil side. Ха-ха, ок. И набързо идваме до енда, понеже не сте го виждали, защото аз нямам никакви перли. А, искам... Вау, Silverfish. Ха, мерси, Silverfish. Вау, това какво беше? Искам да имам малко перли. Сега ще видя дали са направили ендер спауна. Понеже знам, че Преслав и Magic Man и още някои работиха по тоя. Не, не съм сигурен кой. Знам, че Преслав със сигурност работеше по това. Аха. Аха. Добре. Интересен начин за слизане. Един дали са? Ще събера само малко набързо за перли колкото да е, понеже аз имам спаунер и не искам да ползвам този. Просто съм тук за перли. Това искам да си кажа. Не съм тук за експириенс. Ама как съм направил да мой съм една. Ух! Но то боли така е, приятели. Не бъде срам. Добре, няма да занимавам как фара малко стака перли аз, така че ще се видим вече като пътувам за глупавия темпъл. В смисъл, той не е глупав, но искам да рейдна. Аха. А ето кои са правили недъра нендър спауна, да им дадем кредит. Всичко е построил нагоре Преслав, Етелтрит, дизайна го е направил тук, доколкото виждам Сакадаун, а помощник са имали от Perry Boys Rocks, който е Evil Line, доколкото знам. И най-вероятно ще дойда да даря такива работи, понеже виждам, че има дарения някакви. И да, събрах малко перли и се махам от тук. А, трябва да има по-бърз начин. Е, да видим сега какво са направили тези хора. Видим тези хора какво са направили. Ето да. Динг. Оп, това беше супер яко. Как да излязам тук? Готово.
А, баси кефа, още ми стои, още ми стои банера, никой не го е махнал, това е супер яко, това е супер яко, мерси, че сте ми оставили банерчето, ха-ха. И приятели, мисля, че съм на правилните координати и сега ще видим дали ще се озовем там, където трябва, или ще сме закопани, или ще сме много нависоко, надявам се, и закопани сме. Следователно, почваме да се изкачваме нагоре. Дано да... да сме близко. О, пещера. О, айрон. Съжалявам, но този айрон ми е страшно нужен и ще се го събера. Няма място в мен, така че хоп. О, имам и два ендерая, понеже си правих ендер честове. Добре, не съм толкова сък. О, вода. Добре. Да се надявам, че точно тук е мястото. О, ето го. Вау. Точно на правилното място съм излязал. А сега да ви къде се направим временната базичка. Временната базичка... имам ли блокове за строение? Имам. Временната базичка ще се изградим точно ето и тук. Наблизко, на една крачка. Ето и тук ще направим една платформичка с легалце. И да. Това е мое. Точно така, точно така, точно така. Кой ако свети всичко ще редна тук, приятели, аз. Така, сега няма да режа много от клипа, а ще просто ще играем заедно. И ще стане доста дълъг клипа, но какво да направим? Сега не мога да служа... Ха! Хоп, хоп! А така. Ще направим една малка платформа тук. Да, както казах, една малка къщурка. Можем да спим. Супер! Трябва да видим дали има някой, може пък да стане ден. Ще е супер, ако стане ден. Най-вероятно няма да стане, но... вземем си тук спаун поушена, спаун поинта, понеже не знам, до сега никога не съм бил тук. И нямам никакво дърво, разбира се. Разбира се, че нямам никакво дърво, приятели мои. Защо ме е дърво? Да, има дърво, ако се наложи, но не мисля, че ще бъдем фейлери. Само искам да си запазя... какво се запазя? Нищо не искам да се запазвам. Отиваме да се бием. Отиваме да се бием. Няма какво запазване, приятели. Отиваме да се бием. Така. Не знам дали ми трябва Book of Flames, но ще видим. Спираме първо това. Това не ни трябва. Сме готови, Strongman, Wrongman. И сега ще вземем Fatigue най-вероятно, но не пречи. Интересно е, мисля. Така. Покавам се координация, но не вярвам, че някой ще дойде да ме бере темпо. Още е супер неприятно. О, не знам дали мога под водата. Стрелям с... дали мога да стрелям под водата? Определено не мога. Вау, не ги ланшотвам. Добре, сега номера е да намеря възможно най-бързо тези гардиани. Знам, че като им взем... line of sight като... о, това е гардиан ли? А не, това е дебъфа. Но ми вземат. Така, така, така. Кофа. Това не ми трябва да стои тук. Мога да се дишам. Трябва да намерим набързо гардианите, за да махнем този лутинг фатик, който е супер неприятен. За първи път съм в такъв темпо, не знам дали съм изобщо на правилното място. Така че... между другото не може да унищожаваме... а, не, не можем да унищожаваме. Водата се репленишва веднага. Но мога да дишам така, така че... Не, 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 не. Общо взето не са толкова опасните. Тук би трябвало да е една от стаите. Не! Сега, тук би трябвало да е една от стаите. Вижте, ако тръгна да копам... няма как да стане. Просто трябва да убием първо гардианите, за да можем... добре, къде е големият гардиан? Аха. Умри, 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 умря. Тук ще има супер много злато също така, приятели, за който не знае. Има и спонжове, главно аз за спонжове. О, е спонжрум! Значи би трябвало някъде тук да е... големия гардиан. Въздух, въздух. Въздух, така. Защо се спалнаха толкова много? Добре, къде е големия гардиан? Идея си нямам. Ще обиколим и ще го намерим. Приготвил съм си Strong Potion-а. Чакай, само да дишам, да не забравям да дишам, че ако се отдава ще едно кофти. Значи, Book of Flame няма да ме нужен, най-вероятно да го махнем. Ще сложим на негово място ето тази Ender Pearl. Rejuvenation, Quick Healing и Strongman. Така.
Много е интересно, че не мога да ги стрелям под водата. Може да мога, но доста трудно ще ги оцеля. Мисля, че там беше правилното място, аз ще се върна. Би трябвало да е там. Рибка. Доста хубави неща съм си събрал. Така, малко да се понеса клавиатурата, да е по-удобно. Понеже се е доста страшничко. В смисъл, те нищо не ми правят, но мисля, че големия гарден ще е опасен. Не. Не позна този път. Пре, къде е този голям гардиан? Приятели, не го виждам. Ето го! Идвам! Да убием малките. Идвам! Ела бе! Три големи гардиана има. Не, убихме единия! Yes! Тушотнахме единия гардиан, приятели. И ми фърли спонж даже. Ух! Боли. Така, единия гардиан си почина. Останаха още два да намерим. Два глупави гардиана още само останаха. Не беше толкова трудно да убие първия гардиан. Тушотна го общо взето, но с шарпнес 5 е така. Трябва да сте подготвени. Доколкото знам, Боинга изпълва услуги, ако намерите темпъл. Нали, за тези вълкастери, които ме гледат. Ако намерите темпъл и не може да го рейднете, Боинга ще ви го рейдне за цената на 10% от спънджа, който се намери вътре, като всичкото злато си е за вас. Така каза той, но аз лично не ми е нужно, аз съм пират и обичам приключенията и съкровищата и не бих дал на никой друг да ми събере съкровищата, понеже може да ме измамят. Аз лично бих измамил, понеже съм гален мошенник. Така. Още два неприятни гардиана. Абе, само се въртя в кръг. Може би ще видя друго място. О, не, тук е само хода. Просто трябва да търся по-обстойно. Тръгваме от тази страна. Аз мога да тичам. Това е много добре, не знаех. Тинк. Пре, къде е другия? Те, доколкото има, когато има стени, просто като възстрелят, се криете за стените и... До там са. Добре, тук май намерихме един. Качваме се нагоре. Нагоре май не сме се качвали. Експириенс има тук. 31 ниво съм, ако умраш се са. Кой е това тук? Гардиан. Имам ли? Нямам стронг. Ще пием стронг тогас. Ела, бобчо. Умри. Вау. Ще се отдавя. Така. Умря и втория гардиан. Остана само един гардиан, приятели. И рейда ще е успешен. Сега къде да го търся последния гардиан? Тук дали има път за някъде? Няма. О, тези всичките лантърни ще ги взема. Тези лантърни може би ще ги поставим в нашия... Да, в нашата кръшма. Това бялото ще изглежда супер на тавана. Да, супер, ако на земята ще са тези кафевите лампи, а на таван ще е това бялото. Мисля, че ще е супер готино. И това също, той е пристин, ще го ползвам за нещо. Харесвам и тези предмети, които виждам. Само да намерим последния гардиан и сме готови. Въздух. Въздух. Така. Да не би само два гардиана да са. Надявам се да намеря бързо третия. И даже ще кътна сега, докато намеря третия, за да не става много дълъг епизода. Кръжа мисля, че вече е към 40 минути, най-вероятно. И приятели, мисля, че намерих и последния гардиан, така че сега ще го унищожа и него. Не съм сигурен, но... Да, ето го. Ела е, Боби. Много Боби там, много нещо. Даже Rejuvenation почените не ми бяха нужни. Ух! Той стабилно ме удари. Или може малко ти ме удариха. И да, това беше. Убихме го. Сега остават 2 минути да свърши майнинг фатига. А аз през това време ще търся къде е златото. Таман докато намерим златото, ще свърши този майнинг фатиг и ще можем да го съберем. Би трябвало да е в центъра златото. Мисля, че знам къде е. Унази стая с квадрата вътре. Сигурно вътре е затворено, заклещено златото. Спънджа. Спънджа е... къде е спънджа? 1666, 4966. Добре. Е тук вътре трябва да е златото, мисля. Това ще избият тези. Ще избием тези.
Уу, свърши ми най-движена. Сега ще го цъкнем отново. Само още най-движен. Беше доста интересен този темпъл. Не е като другите, доста по-различно е. Това изглежда като истински дънжън, все едно на някой мод направен. И ще се видим след една минута, докато ми изтече майни фатига. И заветните 10-9 секунди. Надявам се тук вътре наистина да е златото. Понеже не знам наистина, нищо не съм чел за тоя. Нито съм гледал, доколкото знам само научи как ги бият така. Да се криете, това е много важно. Ето как почна да ви бият, само line of sight се казва и... Това е. Добре, свърши майни фатига. Сега ще почнем да копаме отдолу нагоре. Ето така. О, прав бях, тук е златото, тук е златото. Аз съм богат, аз съм богат пират, богат пират. Само 4 злато, а 8 злато, добре. 8 злато е, добре, питайте мен, приятели. Ще отидем да съберем спънджа и ще видим колко общо се вади от един... От тези лампи ги искам. Искам ги. Тая риба не знам, non-burn salmon. Така риба до сега не съм ял. Може би ако направя боковето е така. А, това е от лампата. Това става от лампи, нали? Аха. Знаете ли какво? Ще се върна със силк тъчкирката ми. Да ги събера после. А сега ще отидем да съберем спънджа. Който аз видях имаше. Ето го. С кого ли се събира този спънч? Дали с лопатка или с... Едно и също е всичко. Явно няма предмет, с който да се събира. Тая бутилка вода. Не ми е нужна много. Просто ще го съберем на ръка. И ще ви кажа колко съм събрал от целия темпъл, приятели. Мисля, че е около един стак някъде. Което не е никак малко. Мисля, че има няколко такива стаи с спънч, които трябва да намеря. Така че аз ще потърся напред-назад. Защото... с Efficiency става малко по-бързо, мисля. Тоя спънч ще ми трябва, мисля, евентуално. Най-ценният блок е, понеже не може да се възпроизвежда. И... А всички тези други блокове тук могат да се възпроизвеждат, понеже може да се направи ферма тук за рибки. И самите рибки дропват всичко нужно, за да се крафнат. Така. За сега 27-28 спънджа. Ще търсим още такива. Като ги обера, ще се видим за чао за епизодчето, а после аз ще се върна тук с Silk Touch и ще събера лампите, ще събера много интересни неща. Главно ще събера лампите първо, а после ще видим какво друго ще събера тук, защото няма нищо. Давник, удавник, така, пират да се удави, вие нали сте луди, бе. Тук. Добре. Приятели, тук що се допитах до експертското мнение на Боин. Колко стаи с спънч има в Temple? И той каза, че макс 3 може 1, може и 0. Аз намерих една стая, не мога да намеря втора, обиколих го 5 пъти даже. И просто няма. Няма стая, приятели мои. Това адвенчър беше доста интересен, мисля. Чайте време, тук може да има. Искам поне още една стая. Много малко спонч ми се видя. Това тук какво е? Вау, колко много риба е. Тук ако фалим една мрежа, ще има да едем цял живот риби. Динг, динг, динг. Вау, аз го пробих от долната страна, бе. Ех, шманя. Не пречи. Няма друг спонч. Рум. Всичко разгледах и ми свърши и невидимостта. Невидимостта ми гледането под вода. Така че, сега ще се... Вау, тая перла беше адската. Сега ще ме телепортира обратно. Голям съм, бавен съм си. Така, приятели, аз отивам да се разтоваря, да се оправя, да се взема кирка се от тъч и ще се върнем да си... О, те се... Ова и те убиват сквидите. Горките сквидове. Защо? Why you do this to the squids? И... Чум... А, какво се случи? То. Добре, приятели, това е всичко за този епизод. Надявам се ви е харесало. Имаше приключения, имаше интересни моменти. Рейднахме темпъл от тези, които не са виждали темпъл. Току-що видяха. Не е никак труден, така че идвайте, отивайте и си го рейдвайте. Аз бях Дидоди, вашия капитан, сега ще сваля шапката, както винаги. Виждаме се скина, кажете дали ви харесва ресурс пака. Ще има още подобрения по него скоро време. Но ще видим. Лича не в момента, не ме питайте откъде мога да го свалите, понеже няма го никъде. Ако по-нататък създателя иска да го пуснем, ще го пуснем. А, не се знае колко време ще съм с този мод пак. Аз лично много ми харесва този 3D пак новия, така че ще разгледам и него най-вероятно след време. Но за сега това ще е от мен. Аз съм Дидоди. Бях вашия капитан, надявам се епизодът ви е харесал.
Чао, чао! Какъв чао, чао, ей! Само да паднат чуваните перли. Къде са? Перли! Ахой! Ахой! Още перли, а така. Не, много да умра сега. Лаг, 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 лаг. Виждате как лагва просто като гледат хората, само като си сте тапа. Anyway, няма ви занимавам повече. Ахой!